Привет на всички! Името ми е Ивайло Иванов. Аз съм дългогодишен спининг риболовец. С много от вас се познавам лично, а други вероятно ме познавате от социалните мрежи. Днес съм тук, за да ви представя и запозная с един много любим мой продукт, който разработваме от доста дълго време, а именно струните за риболов на FeelStar Pro. И както сами ще се уверите, монтажа на струните става изключително бързо и лесно. Развиваме обратно на посоката на заливане. Взимаме воблерчето. Нанизваме халкичката на телчето и заливаме обратно. За по-малките кранчета и минули, както и за лайт силикони, предпочитам 10-12 см струни. Докато за големите щукарски воблери и джъркове 20-25. Разбира се, по-големите размери са отличен избор и дори препоръчителни за целенасочен риболов на щука с по-едри приманки. И макар идеята на тези безтегловни ползи да е друга, за по-мързливите от вас монтаж с карабинка. Реално на самия повод може да се монтира както карабинка, така кука при риболов на стръв, така и вирвел от другия край на струната.